Здравейте, приятели! Сега ще ви разкрия една от моите тайни. Където да се разхождам по улиците, всеки втори ме пита кой е този парфюм. Сега, при мен няма един точен любим парфюм, защото те са много, които ги ползвам от парфюмерия МАД. Сега ще ви представя няколко от тях. Това са топ 3 парфюма, които може да ги предложите за сватбен подарък или просто за ваш любим ден. Сега ще започнем с първия парфюм и ще оставим последния, който е Ша. Кой е този мистериозен парфюм, за когото говорят всички, не само в България, в целия свят и също така повечето в арабския свят. Затова започваме сега с първия парфюм, който е Absolutely. Този парфюм Absolutely by MAD. Както го виждате тук на камерата, един от любимите парфюми на повечето младоженци. Сега ще ви разкажа защо. Този парфюм се усеща като мистериозна и топла нощ. Защо топла нощ? Защото е черничък, сладичък, докато се пръснете от него и също така самата миризма запомняще се. Има в него огнен мускус, капка ванилия, докато се пръснете от него направо се превръщате в секси мъж или секси дама. Защото е унисекс. И да уточня, най-важното остава върху кожата за часове. Може да се скарате целия сватбен ден и да ухаете на прекрасния парфюм, който е Absolutely. И нотките от каса с джасмин и мандарина го правят още по-сладък и ви правят вас още по-секси. Ако търсите аромат, който да ви кара да се чувствате уверени и толкова желани, това е точен парфюм. Absolutely. И сега минаваме към следващия парфюм, който е Драко. Да върнем този на мястото и да вземем Mad Draco. Този парфюм не е просто парфюм, а ароматът на легендите. Затова, когато си го купите, когато се пръснете, направо се превръщате в специална легенда за специалната нощ. Като се пръснете, направо ви прегръща един свеж лимон, после идва роза и джасмин. Направо толкова финно заработен този парфюм, че чак ви кара да усетите самите рози на самия сватбен ден. И да не забравям кехлебар и мускус, който остава върху кожата. И да охай така в сватбения ден, че всички гости вас ще запомнят. Ако искате да миришете в стил и мистерия, това е точният парфюм за вас, който е Драко. И сега идва време да ви представя последния парфюм, който е парфюм Ша. Топ парфюма. Това е тренда на всички сезони. Парфюм Ша. Да връщаме Драко на мястото и да вземем самата кутия. Направо лукса се лечи от самата кутия. И вижте само как се отваря, да го доближа малко така, да не губим самия фокус. Хареса ли ви? Цак! И да го скараме от самата кутия. Аз знам, много от вас ще го купат само заради златната капачка. Толкова е хубав, че не искам и да пръскам от него. Само да ви кажа, това е един от любимите ми. Не се базикам с вас. Този и още един, който ще го представя в следващите видеа, е моя топ парфюм. Но този Ша за мен си има история. Парфюма Ша не е просто парфюм. То е едно съкровище, което се крие под земята и всеки иска да го издемне, да го намери, за да може той да изпъква след всички тези хора. Затова този парфюм е толкова уникален, че всички го желаят. Много от вас не го знаят този парфюм. Затова ви препоръчвам да отидете директно в Гранд Мол Варна или просто си го поръчате онлайн и също така да не забравя, че имат ваучери с 10 евро отстъпка от самата цена на парфюма. Парфюм Ша е смесеца уиски, лимон и джинджифил, който го прави типичен ориенталски парфюм. След това идва красивата роза. Роза трябва да има навсякъде. Кой може да живее без роза? Никого. Затова всички сватби са влети с много рози и също така парфюм Ша ще се влее с вас. И финалът кехлебар, ванилия и мускус, който ще оставя следа за цял живот. Ако търсите нещо, което не мирише само добре, а искате да остави следа и спомени, които да се запомнят до края на живота ви, това е точният парфюм за вас, който е парфюм Ша. И това беше всичко от мен за днес и love you!